Така, здравейте хора! Съм Кристиано Роналдо и в момента ще ви покажа старовремската къща, която ме предизвикаха да направя. Сега ще ви покажа защо отгоре. Защото ако отдолу зомбисите може да дойдат, защото е така само да застанеш, вратите се отварят. И така, ето тук е столовата, туалетната, спалнята, тук workbench, печката, честа, книгата, така банята и втория етаж. Тук си имам легло и така. Както знаете, първият ми клип е портал към Ада. Ще го направя днес към по-разбрато, защото го правя много странно в първия си клип, защото не знаех точно как се ползва камтасията, но вече знам и ще го направя. В което взимате е обсидиант и нещо такова правите. Аз сега ще апровизирам. Ще да го правя кой знае колко голям, така че така. Ще стигне колкото за един клип. Даже не и не зависи, ето така. Само с това, хоп. И ето, после. Ето, така. Всичко се чупи. Ето сега ще влезна, за да ви покажа, че е Ада. Нали, само да изчакаме малко да зареди. И така, това е Ада. И сега нека да се върна към моя си свят. И така, сега е момента да ви напомня да се абонирате. И един май беше Gameplayer бъга on Minecraft. Той ме предизвика да направя в това ли бе? Тук ли може да ме... Чакай! Къде ми е World-а? О! Не ми казвай, че си изгубих World-а. Алеле! Как можах да си го загубя? Не. Боже. Божечко ми. Малко ще да получа инфаркт. Ох, ето ми го World-а. Боже. Да му се не види. Така, след като се успокоихме, да ви... то сега няма да ми зареди, естествено. Той бавно ще зареди, което... Едното, което исках да ви покажа, този геймплеер, който ви казах, искаше да ми види... той ме предизвика да направя такива постройки. И вие може да ме предизвикате, долу ще има линк към Facebook страничката ми и там може да ме предизвикате и така. Предизвикваме да направя. Първото е да направя онази къщичка, която ви показах в началото. Второто е ето тази пирамида. След това тези най-обикновен човек с диамантена кирка и диамантен меч. Това е зомби, ендърмен, крипър и прасе и овца. И така, това беше от мен. Аз бях Кристиано Роналдо и ето после се нацъкване да го изключите.
Аз това въобще само да ви покажа как се прави, защото доста от вас искаха. Това в описанието ще бъде портал към Ада и отговарям на вашите предизвикателства. И ами това към Ада. Ето тук знамето на кораба. Тук за гледане, тук се слиза. Нали, по стълбата аз няма да слизам. От тук управляването. Така. Тук за брони, тук да се екипират, ама нямам брони. От тук пак гледам. И така, това ми е нещо като за контролиране. Но почти нищо не съм правил. И на тук долу, както виждате, е това. И така, довиждане и до скоро, и не забравяйте да се абонирате за моя канал. Аз бях Кристиано Роналдо.